Бъде отстъпи с 1 на 0 на Нефтохимик при гостуването си в матч от първенството. Възпитаниците на Петър Хубчев бяха по-активният отбор на терена. Същата се игра буквално пред вратата на домакините, като беройци организираха повече голови положения и могат единствено да съжаляват за допуснатия резултат. Берой започна по-силно от двубоя, като още в третата минута бе организирано първото положение пред вратата на домакините. Елиаш бе изведен от Джуниор Мапуко, но ударът на бразилеца премина в страни от целта. 5 минути по-късно Стефан Спировски нацели десния страничен стълб след директно изпълнение на 30 метров прах свободен удар. 2 минути след това, след продължителна атака за Берое, капитанът на Георги Андонов потърси с дълъг пас Салим Киркар, но кълбото бе прекалено бързо за него и напусна терена в фаут. Въпреки превеса на Зара Ли, Нефтохимик успя първи да стигне до попадение. Това стана в 14-та минута, когато Ивелин Янев напредна по левия фланг и с успореден на голенията пас потърси непокритие Рай Карадайъ, който технично преодолява Иван Караджов за 1 на 0. В 24-та минута след центриране на Салим Киркар в наказателното поле, Жуниор Мапуко засече кълбото с крак от границата на малкия пеналт, но топката премина на сантиметри в страни от целта. Четири след това отново кълбото достигна Жуниор Мапуко, след центриране на този път конгуанският нападател игра с глава, изпращайки кълбото право в ръцете на Костадин Георгиев. В 32-та минута Стефан Спировски стреля от прах свободен удар, заложен на 25 метра фронтално от целта, но вратарят на Нефтохимик бе внимателен в ситуацията и улови. Емануил Манев нанесе удар по посока на вратата на Иван Караджов в 36-та минута, но ударът бе прекалено слаб и стражът на зелено-белите улови без проблем. При ответната атака Веселин Пенев намери с дълъг пас Георги Андонов, който от своя страна свали кълбото за Жуниор Мапуко. Без подготовка последният стреля технично, но кълбото премина покрай целта. В 39-та минута вратарят на домакините бе истински герои, когато първо буксира центриране от Атанас Захиров топка. Тя попадна в Салин Киркар, който центрира отново в пеналата, където стражът на Нефтохимик изби за втори път кълбото, но права в краката на Георги Андонов. Капитанът стреля директно към вратата на Костадин Георгиев, който и за трети път бе безпогрешен и изби. 2 минути след това Веселин Пенев центрира в наказателното поле след тъгов удар, където първо Владимир Зафиров игра с топката, продължи към втора града, а Георги Костадинов не успя да играе с нея. В 47-та минута Атанас Захиров проби от дясно и центрира остро в наказателното поле на Нефтохимик, но бранител на домакините изби топката в ъглов удар. След точно час игра Самир Аяс получи топката в наказателното поле и я центрира към Виктор Шишков, който пробва атрактивно изпълнение, но неуспешно. Следващата възможност не закъсня, на два пъти защитница Нефтохимик изчистваха топката след центрирания, а при третия опит бранител зелено изпревари Киркар в последния момент и избива в корнер. След неговото изпълнение топката попадна в Атанас Захиров, който стреля от въздуха, но стражат на домакините отново лови. В 70-та минута Зафиров центрира в наказателното поле на домакините, Захилов свали с глава към своя съотборник, но вратарят на Нефтохимик го изпревари и изчисти в корнер. След неговото изпълнение Виктор Шишков игра с глава, но за съжаление не точно. Малко след това Захилов отново центъра в наказателното поле на Нефтохимик, където Шишков извърши нарушение срещу вратаря, оцелено от главния трефер. В 74-та минута топката бе центрирана към Киркар, който овладя, но бранител на домакините игра с ръка в наказателното поле. Треферът Георги Давидов прецени, че такава чудоспа няма и остави играта да продължи. Минута преди изтичане на редовните 90 се заформи карамбол в наказателното поле на домакините, но мал шансът попречи кълбото да се озове в мрежата на Нефтохимик. В
Последните секунди в ситуациите последваха една след друга. В 90-та минута Георги Андонов засече центрирана от Салим Киркак топка, но ударът му отново не намери целта. Последният шанс за Берое в матча дойде в продължението, когато удар на Захиров бе блокиран първо в корнер. Последва отново центриране в наказателното поле на Нифтох Химик, но отбраната на домакините отново се справи. По този начин Берое загуби за пръв път в мачовете си от втората седмица с 1-0 гостуването си на Нифтох Химик Бургас.